политическите партии ГЕРБ се представи най-добре. Всички останали са в коалиции, в инициативни комитети, скрити за какво ли не. Ние играхме честно с наш кандидат. Нека да видим и крайните резултати какви са. От това, което поне до сега дават, е разликата около 1%. Така че докато дойдат всички... Какво ще правите докато дойдат всичките резултати, ще изчакаме да видим крайния резултат. Мисля, че госпожа Цачева и контрадмирала направиха доста добра кампания. Изненадат ме резултатите на реформаторите. Очаквах повече от тях. От тук нататък мобилизираме се максимум. Имаме една седмица за втория тур. При тази малка разлика, мисля, че на втори тур имаме реални шансове да ги победиме. Още повече, че си извадихме пулки от някои места, където имахме по-слаби участия. Така че до следващия понеделник, това, което съм казал, ако загубиме балотажа, надявам се, че няма, отиваме на предсрочни избори. Или по-точно ние излизаме от управлението. Много ясен фронта, БСП, ДПС, за съжаление ДСБ. Вие виждате, 14% от реформаторския блок са гласували за Радев. И аз имах такива сведения, че след обеда, като са видяли, че губят, и представянето на Трайков е повече от слабо, са започнали да гласуват нататък, което ни прави чест. Но това си е техна работа. Момент. Така че ще търсиме подкрепа от всички граждани, най-вече от тези, които нямат сега представители на втори тур. ДПС и БСП вече играят заедно, така че автоматично отпадат от тези, с които бихме говорили. Смятате ли, че имате доверие да продължите да управлявате при този резултат? И безспорно най-силният резултат. Кой има по-силен резултат от нас? Казвате, че реформаторския блок кандидата на... Кой БСП кандидат? Вие конкретизирахте Цецка Цачева. Те могат да подкрепят който си искат. Това не е БСП, това е инициативен комитет. И въпреки всичко, ние понеже имаме морал, дори да има инициативен комитет по-силен от нас, това означава да отидат и да управляват. И да понесат цялата отговорност. Ние оставяме държавата в перфектно състояние. Ако загубите на първи тур, както сте обещал, ще дадете ли оставка? Естествено, понеделник следващия ще дадем оставка. Как сега да дадем преди втория тур? За една седмица ли? Вие казахте първи тур, господин Борисов. Първият тур, казах, ако ГЕРБ не е първа политическа сила. Коя е първата политическа сила? Не се измятам. До следващия понеделник да сме в оставка по време на избори за втори тур. Вие казахте същата вечер. Същата вечер, много ясно. Да, и ние на първи тур сме най-силната политическа партия. Вие сте втори, ако се запазят тези резултати, господин Борисов. Нека да видим какви са резултатите. Като партия говоря. В парламента инициативен комитет ли ще управлява в следващия мандат? Не ви отива да се отмятате така от думите си. Никога не се отмятам. С една седмица мисля, че не е проблем. Не искам да създам какафония за една седмица в държавата. Участвахте, господин Борисов, лично в президентството? Не, ни най-малко. Чувал ли сте, господин Борисов, тази номинация? Не, госпожа Цачева е най-подготвеният кандидат. Във всяко едно отношение, като президент, тя е по-подготвена от Радев. Във всяко едно отношение. Патриотичният фронт даде резултат, такъв резултат, защото говорят неща, които знаят, че няма да станат. С ракети ще нападат Турция, ще стрелят по границата с водни оръдия, неща, които в Европа въобще няма как да се случат. Но това явно, особено виждате в Хармали, в тези градове, хвана много избиратели. Много им повярват. Моля? Ще разговаряте ли с тях за подкрепа и с реформаторите? Ще разговаряме, разбира се. И какви условия сте склонни да приемете? Всичко, което е в рамките на разумното, което сме правили до сега с тях. Дефинирайте разумно. Разумното е да се запази стабилността в страната. Хората много добре трябва да си дадат сметка през тази седмица, че следващото управление ще е БСП ДПС. Повече от ясно и категорично. От кого няма да приемете подкрепа? От кого няма Моля? да приемете подкрепа? От БСП и ДПС. Ясно и точно го казвам.